Еленко Ангелов направи официално представяне на романа «Реалност» и книгите «Депрограмиращи сентенции 1 и 2». Церемонията откри кралят на стендъп комедията Георги Кючуков, а кои бяха звездните гости, как протече самото събитие и какво споделиха присъстващите, предстои да видите. Господин Ангелов, имам удоволствие да се познавам от шоуто, разбира се, и от смях и готини събития. Така че, голяма му е душата. Познаваме се от хубави места. Какво смятате за неговото творчество? Смятам, че трябва да продължава да го прави. Хубавите книги трябва да продължава да се пишат, да се продават и да се четат, най-важното. Коя е любимата ви негова книга? Може би романа «Реалност», тъй като е и забавен, и малко така алюзия със самия живот се прави. Добра метафора е за всичко, което нас заобикаля. Смятам, че е нещо, което трябва човек да прочете. Каква е вашата реалност? Моята реалност е много сложна. Искам се да е по-малко сложна, но някой ден ще я направим и по-лесна. Какво ще пожелаете на Еленко Ангелов? Пожелавам на първо място да е здрав, да не тренира толкова много, защото твърде здрав е станал вече, и да продължава да бъде вдъхновен. Защото ако човек няма вдъхновение в този живот, няма как да продължи напред. Защо решихте да се отзовете на поканата да бъдете водещ на това събитие? Ами защото човек трябва да подкрепя хубавите неща. И аз смятам, че ако има нещо хубаво, аз трябва да участвам. Да го направя не толкова хубаво. Имали сте удоволствието да наблюдавате съвсем отблизо творчеството на Еленко Ангелов? Какво ще ни кажете за него? Като някои от нещата, които, между другото, много е интересна книгата, прочетете, най-интересно, най-хубаво е предговора, аз съм го писал. Не, и между другото, защото тези неща още преди да ги напише, той ще го прочета, защото е много хубаво, и то не вече, не толкова предговора, неговите афоризми, които той тогава ми казва. Ниче, за рибките, родени в аквариума, океана е научна фантастика. Е, което не е хубаво това. Това е хубаво и е приятно и весело. Какво ви впечатлява най-силно от творчеството на Еленко Ангелов? Най-силно мене ме впечатляват ето тези по-кратки мисли. Нали, иначе дебелата книга още не съм я прочел. Нали, защото все пак се надявам да поживе още по-дълго. Нали, ще я прочета и не. Но хубавото, че може да се чете от начало, може от края, може и от средата. И просто са хубави, радостни, весели и т.н. А какво по-добро за здравето от веселото и добро настроение? А Еленко го създава. Откъде води вашето познанство с Еленко Ангелов? Аз съм стар и съм тъп. Нали? Като бях по-млад, пак бях тъп. Нали? И не помна много, значи отдавна се познавам. Ама ще питаме Еленко, бе, сега ще го видим Еленко. Знаеме се отдавна, той е гледал мой филм, аз съм чел негови работи и съм там, гледал го по телевизията най-вече. Имаше много така смислени неща и се знаеме. Коя е любимата ви негова книга? Какво ще му пожелаете?
Еми, ще пожелая и той да се радва така, както и се радват зрителите, които, или по-скоро читателите, които му четат книгата. Това е достатъчно. А какво ще пожелаете на читателите му? Ами, да намерят и други такива хубави книги. Има, ще намерят. Вие като редактор на книгите на Еленко имате възможността да се докоснете до неговото творчество. Кажете ни малко повече. Ох, ами какво да ви кажа, то е една вълна от смях, от радост, от осъзнаване. Четеш, смееш се, в следващия момент си викаш, Боже мой, то това наистина е живота, осъзнаваш някакви много дълбоки неща. Много ми харесва как той се изразява и пише с уж метафорично, но всъщност казва толкова дълбоки истини, че човек ако се зачете много дълбоко, ще открие много, много дълбок си мисъл. Има ли нещо, което е останало в съзнанието ви, изключително така се е запечатало в него? Самият процес на редакция въобще не се усещаше като работа, беше изключително забавно. Той четеше текста, гледахме го на един огромен екран. През това време коментирахме, той ми разказваше откъде му е дошла тази идея. И просто през цялото време си казах, Боже, това е толкова гениално, това е толкова невероятно, как се е сетил, как въобще някой може да го сглоби и да го напише по такъв начин. Много беше забавно, много. Откъде води вашето познанство, своя път? Ние сме семейни приятели от 10-15 години. Първо имахме участие заедно в едно предаване. Темата беше за Васил Левски. И след това просто видяхме, че имаме много допирни точки за това как да живееш живота си по малко по-различен начин, нестандартен, по-запомнящ си и оставяш следа. Артистите понякога в своите книги, в своето творчество се представят като други хора. Така ли е в случая и какъв е Еленко Ангелов като човек? Еленко Ангелов е много многопластов човек. Не мисля, че някога можеш наистина да видиш цялата му същност. Не мисля, че той би се разкрил изцяло. И в същото време е изключително искрен човек, който просто показва себе си на хората с всичките си черти. Не крие недостатъци, защото ние всички си ги имаме. В същото време по такъв готин начин, че всъщност си казваш, наистина успяваш да се припознаеш в него. Си казваш, Боже, ето този не е някой, който си казва, аз колко съм велик, нали, как никой не може да е като мен. Той е един от нас. Коя е любимата ви негова книга? Със сигурност е романът Реалност. Със сигурност. Много е голям, много е многопластов като автора си и е много вълнуващ. Коя е вашата любима книга на Еленко Ангелов? Книгата, която сподели аз я, със сигурност тя. Аз в момента съм процес на четене, така че ще мога да дам по-обективна обратна връзка към Еленко лично скоро. Какво ще кажете за Еленко Ангелов като човек? Разкажете ни нещо. Ако всеки от нас даде въпроса си с колко много, но изключително интересни хора се среща в ежедневието си, замисля, че не са чак толкова много, ли ще се радва за тези, които има и ще иска да стават все повече. И такъв беше първият път, който запознах с Еленко. Беше един от най-интересните ми първи запознанства, тъй като той конкретно ми помагаше в това как да изразявам себе си по по-добър начин, чрез комуникацията ми. И беше един от хората, които ме наистина впечатлиха с начина, по който направят връзката с човека от среща. И то по този забавния начин, по който рядко вече можем дали, да срещаме някой изобщо да го упражнява с всичките му цветове. Така че Еленко е преди всичко много интересен човек. Кажете ни някой интересен съвет, който ви е дал той. Мога добре. Да прочета един любим, току-що го видях. Ето. Една връзка си заслужава, само ако и двамата могат да бъдат себе си. Да, това е съвета номер на който Еленко ми даде, да бъда себе си. Ако искаме да живеем по начина, по който наистина да сме впечатлени от него, просто трябва да намерим най-истинската форма на себе си. Така че Еленко е един от малкото хора в живота ми, които чак толкова директно и желано са искали да бъда себе си. Какво ще му пожелаете? Пожелавам му много любов, много успех, много радост. Той има големи мечти. Много искам да бъдат реалност, както се казва и романа му, реалност, но не с въпросителна, а с удивителна. Аз ще му пожелая преди всичко останало да бъде много здрав. И често хората от среща маркират, нали, по някакъв начин с очаквания. Пожелавам му него да надскочи всички негови очаквания във всичко, което има, така че да
бъде по-добре от най-доволното, на което си мисли, че ще бъде. Какво ще кажете на тези, които още не са прочели нито една книга на Еленко Ангелов? Да побързат! Да побързат! Здравейте! Откъде води вашето познанство с Еленко Ангелов? С Еленко Ангелов се познаваме от 10 години, да речем. Приблизително 10 години, когато аз не се занимавах още с мода, бях в нещо като в твоята роля. Водех едно предаване, което естествено не видя бял свят. И много ме яче не видя бял свят, защото тогава направихме ние епизоди за известни личности. Еленко тогава вършеше из телевизиите, хората го смятаха, че е някакъв психопат, който, нали, смятва, говори някакви неща, които не са реални, докато в момент за тия 10 години хората почка да разбират, че нещата, които той казва, са абсолютно такива, каквито са. И тогава бяхме направили едно малко филмче, нещо като един ден на Еленко, да речем. И той ни водеше в офиса си, после в фитнеса си, почна да ни разказва ни неща, в които в един момент ние почнахме да спираме да го снимаме, да го слушаме. И аз казвам, човек, ти откъде ги знаеш всичките тия работи, бе? Защото, нали, в един момент почва да ми става интересно на мене, просто че аз все пак се занимавах с такива неща и ми е странно. И много дълго време си говорихме. Няма как да ти разкажа всичко, но беше естествено това, че той ще стигне до тук да издава книги и в крайна сметка да има и предаване. Има ли нещо запомнящо се, което той ви е казал и оставил отпечатък във вашето съзнание? Това, което ми оставя отпечатък, е това, което той е написал. Защото нещата, които има в книгите, са думи, изречения и мисли, които човек може да ги осмисли тогава, когато си легне вечерта, отвори книгата и я прочете. Когато сме навън, когато говорим, ние обикновено говорим за някакъв мейнстрим, нещо ежедневно, което ни касае в момента битието, било то политика, световна политика и природа, ако щеш, илюминати, ако щеш, всичко. Общо взето много от нещата, които аз винаги съм го казвал. Винаги от нещата преминават така, при да стигнат до хората, при да ги осъзнаят като истина, като факти, обикновено минават през теорията на конспирацията и винаги хората, които ги дават и които ги казват или ги блокират в социалните мрежи, почват да ги заклеймяват и така нататък, но трябва да имаш силата да бъде това, че си различен, да устоиш и да го докажеш с времето. Времето е най-доброто доказателство за всичко, което правиш. Отстоява ли своето мнение Еленко Ангелов? Той го отстоява. Мене това, което най-ме впечатлява, че той го отстоява с хумор. Той се забавлява с опонентите си. Някакси не им се дразни. Преди им се дразнеше май, така ми се струва. Но сега вече не им се дразни. Сега някакси усмихва се и така някакси над нещата им каза: окей, приятел, нека да видим. Времето ще покаже кой е прав. И винаги излиза прав. Една от книгите, на чието представяне сме в момента, се казва «Реалност с въпросителна». Каква е реалността на Еленко Ангелов? Реалността на Еленко е това, което би трябвало да бъде реалността на всеки един човек, който има възможност да си отвори третото око. Така както аз си го питам да го обясня, да си отворим очите за реалността, защото ние живеем в едно време, в което има много подмолни, много не конспиративни, но наистина лоши неща, свързани с човечеството, които се случват. Всичко това е свързано с пари, с влияние на определени кръгове, които ние смятахме, че това ще бъде в някъде в един друг свят, който е далеч от нас, но се оказа, че в това глобално село света тези апетити влияят и на нас. Ние почваме да ги виждаме не само в политиката, не само в взаимоотношенията между хората. Появиха се едни много странни хора, които имат някакви много странни претенции към нас, към нашата толерантност, към нашето разбиране за морал, за природа, да речем, за междучовешки отношения, които тотално ги обърнаха и казаха, че всичко това, което ние правим, са предразсъдъци. Това не са предразсъдъци, ние просто държим на традициите, които са съществували, човечеството, за което е съществувало. Еленко всъщност вади нещата на показ. Той не дава конкретния отговор, той ти дава факта и те оставя ти сам да си стигнеш до заключението. И това е хубавото, че тези книги, които сега в момента ги издават, тъй като се забавихме заради коронавируса, все пак виждат бял свят и мен много ми се иска да имат по-голямо общественост, да има по-голямо консумиране на това, което се казва.
И знаеш ли какво си мисля? Все си мисля, че някакъв момент ми си искам това да бъде направено като филм, документален филм, защото това, което той разказва, ми си иска да го видя както се прави в едни такива програми, както са Discovery, National Geographic, нещо в България такова, което да може това, което той разказва, да се направи филмирано. Вие можете да го направите в тази телевизия, някакви малки кратки епизоди, в които не той само да разказва, но и да показва, защото той има много какво да покаже, стига да му дадете, може би, пространство да го направи. Не знам. Ще помислим. Има ли разлика между творецът Еленко Ангелов и човекът Еленко Ангелов? Не. Не. Няма разлика. Той не се променя, когато е на сцена, когато е в студио, когато говори с приятели, когато е сред голяма аудитория. Той си е такъв, което много го улеснява, защото не преиграва. А преиграването много уморява. Да водиш и да си различен от това, което ти е в твоето его в живота, е много, много проблемно. Това ще те умори рано или късно. Докато той си естествен и знам, че във всяко на момент, който да го хванеш на денонощето, където да го засечеш в заведение, на промоционна книга, където и да било, той е той на 100%. Ако трябва да го опишете с една до три думи, какво бихте казали? Нестандартен, любознателен и сензитивен. Като сензитивен го казвам, защото сензитивността е умението да усещаш нещата преди още хората да са събудили за тях. Ако можете да се обърнете към хората, които все още не са попадали сред страниците на книгите на Еленко Ангелов, какво бихте им казали? Бих им казал, че една много голяма част от, така, от българското общество, така, от популярните хора, които имаха възможността да се докоснат до него и до неговото творчество, което де-факто не дори не е и творчество, това са факти, е хубаво да направят един експеримент със себе си, да се докоснат до тази книга и въпреки скептицизма си, който ние българите го дим твърде много в себе си, нека да опитат да отворят една книга, нека да видят. Аз самия го преживях това. Аз когато взех първата книга Реалност, когато я попадна в ръцете ми, имах някакви резерви. Нещо, което си казвам, бе, сигурно по-скоро искал да направя един роман, който да стане бестселър, който да се продава, да бъде нещо скандално, да бъде нещо извънредно, както се продаваха преди години книгите за мутрите. Но не. Отваряше, зачиташ си и в момента усещаш как си имал до средата, след това си я прочел, след това някои пасажи съм ги прочитал два пъти, защото се оказа, че трябва да вържа нещата. Съветвам хората да експериментират и да опитат. Четивото е нещо, което няма как да го получим от Фейсбук, няма как да го получим от социалните мрежи на къси пасажи като постове, просто трябва да четат. А тези неща, които Еленко издаде, специално за романа Реалност говоря, за книгата Реалност, смятам, че задължително трябва да я прочитат. Нищо няма да загубят, само ще спечелят. Какво ще пожелаете на самият него? На Еленко му пожелавам първо да успее да стигне до по-голяма аудитория. Пожелавам му да направи продължение, тъй като има още много какво да ни каже. Аз знам, че има, но не знам защо не го е казал. Може би събира още материал за това нещо, предполагам. И му пожелавам да се разрасне в медиите. Той вече си има предаване, но някакси да увеличи обема му. Искам да има повече от това, да има просто един гост там. Искам да има повече картина, искам да има видео, искам да има екшън. Просто той може да го прави. Искам да ни показва нещата такива, за които говори, да ни ги показва. Интернет вече е пълен с факти, които доказват това, което той говори. Казвам здравей и на Еленко Ангелов, който е човекът, заради когото всички сме се събрали тук. И аз казвам здравей на най-любимата телевизия. Код здраве, код мода, да има кодове, които се разбиват, иначе животът ще е скучен. Ще си позволя да те върна малко назад във времето. Как започна писането на книгите? С коя книга и защо? Откъде почерпи вдъхновение?
тук трябва да кажа нещо много мъдро ли? Истината е, че компанията ми до такава степен... Значи връщаме се много назад, едно 13-14 години. И им писна да изнасяме едни същи лекции и явно се обединиха и седни и пиши и вкараха тази муха. Беше спонтанно на няколко мои приятели, приятелки. Аз седнах така. И постепенно преминах като стенографка. Много съм бърз. И най-добрите ми приятели казват, седни и го напиши, от ние го забравяме. И се оказа, че след коя да е лекция, дали ще е за психология на успеха, дали ще е теории и факти на конспирацията, хората помнят 5%. Помнят чегите и майтапите. Така че всяка една книга е пропита с нишка хумор. Наскоро е така, пак ми се спусна от кораба майка, че езика на Вселената не е математиката, както ни учат холивудските филми за извънземния. Те са много всяка година. А езика на Вселената е хумор. Това ли е любимата ви сентенция? Ами тя се роди онзи ден, така че тя е любимата ми сега, да. Имате ли някоя друга, която обичате да споделяте с хората, с близки? Ами, Джеки Стоев, великият наш режисьор, е един от рецензентите на афоризмите, да е програмиш сентенции. Когато му занесох черновата, той буквално отвори така, так, това е. Е, това само да си написал е достатъчно. Кое бе, Джеки? Ао, това е много добро. Посветено е на Жул Верн, за рибките родени в аквариум, океана е научна фантастика. Така и космоса за хората, родени на Земята. Вие сте психолог по професия. Може би Росен Буков, Росен, не заповядай. Понеже казват, вие заповядай. Искам да ви представя автора на кориците на трите книги. Росен Буков, един от най-талантливите ги дизайнери. Той също така и певец, рапър, художник, въобще човек многопластов. И съм му искрено благодарен, че той сътвори тези корици на романа реалност и на депрограмищите. А и вътре пипна доста така и моите рисунки. Росен Буков. Заедно ли работихте по корицата? Да, заедно работихме. Кой даваше първи идеите? Идеите дойдоха от Ленко, реализацията беше съвместна, помагаха ни коректорите. Аз го наблюдавам от доста години, виждам какви чудеса прави, наистина уникални неща, ама като казвам холивудски, той наистина прави плакати и визии за едни от най-световните имена. И брат, довери ми се, викам, брат, доверявам ти се, искам холивудски плакат. И хоп, холивудски плакат. А сега искам да ми спуснат и Таня Кунчева. Таня, заповядай, понеже казаха вие, ми говорят на вие, заповядай. И визията беше изцяло, да си кажем, да стиснем ръцете 50 на 50 и на двамата идея. И така, това е Таня Кунчева, една от редакторките. Откъде води вашето познанство с Еленко Ангелов и какво ще кажете за неговото творчество? Познаха ни общи приятели, много скъпи, за което съм и много благодарна. Еленко е гениален, той е толкова широко скроен. Еленко, сега истина, значи, той е рожденичка. Днеска съм рожденичка, да. А Кунчева нещо говори ли? Това име говори ли ви? Васил Кунчев. Да, разбрахме, че имате роднинска връзка с... Да. Да, имам връзка. Най-готиното е, че с Асия ги отнесехте ли интервю? Да. Асия и Таня се запознаха днес на това събитие. Да, и двете са работили, са ми помагали по редакции и корекции на романа. И готиното е, че се запознаха днес. Те са от различни кръвни потоци. Има ли разлика между творчеството на Еленко Ангелов и човекът Еленко Ангелов? Интересен въпрос. Еленко е много забавен, със страхотно чувство за хумор, което много често проличава и в книгите му, но същевременно те са и много сериозни, на така, резултат от сериозни проучвания. В живота той е много лежерен, той е страхотен приятел, той е изключително даден на приятелите си, може да се разчита на него на 100%. Така че, да, би казал, че има общо, защото е забавен и сериозен, което също се вижда и в книгите му. Те са и много мъдри, освен това. Как беше тази стара смешка? Жените искат да чувстват сигурност и да ги размиваш. Те искат нинджа клон. Да, ами може да се каже, че ти покриваш тези критерии. Изпросих сигурно. Е. Какво ще му пожелаете? Пожелавам му любов. Базикам са пари ми пожелавам.
Еми, добре, пари, защото животът с тях е по-спокоен и оттам нататък да получаваш много любов. Благодаря. Защото умееш да даваш, сега просто трябва да получаваш много. Да, трябва време да почнем да получаваме. А ти какво си пожелаваш? Пожелавам си всичко, което съм пожелал на другите да ми се върне. Наскоро разбрах какво означава ти се върне тъпкано. Когато нали, хората по навик, дори това безумие, ами на патерица, бе, на патерица да ти чиститат, нали, което е малко безумие, всичко го повтаряме, и нали, тъпкано да ти се върне. И всеки път, като ми каже някой тъпкано да ти се връща, си представям един, не сега модерно, едно чекмедже, пълно, претъпкано, тъпкано с хилядарки. Така че, каквото съм си заслужил, всичко каквото съм пожелал, направил, то искам, не искам да ми се върне, а по-бързо, защото много взех да побелявам. Много. Тук сме на официалното представяне на три от твоите книги. Точно преди една година, като казвам, точно с астрономическа на тази дата преди една година, от книжарницата вече ги сложихме книгите, от печатниците Топли, директно в Booktrading. И на точно на тази дата се случва представянето, официалната премиера. Благодаря за уважението, брат. Защо реалност с въпросителна? Каква е твоята реалност? Мислите ми се разотиват, предлагам да започваме. Моята реалност... Имам лоша новина за вас. Всички вие се намирате в моята реалност. Пожелавам ви да намерите тази забава, която докато сме писали, защото тя не ми помагаше и за корекциите, да намерите това забавление, което намират читателите, които споделиха вече мнение. Така че моята реалност е да се забавляваме. Основният език на Вселената, ние аз право го повтаряме, хумора. Земята е едно ужасно място. Жената с жените си окей, а не съм пил грам. Гледай как почвам вече да говоря. Аз не пил 4 години. Почти. Любимата ми песен напоследък е на групата Мармалат и се казва Reflection of my mind. Сеш ли си? И в нея припева е, че Земята е едно много лошо място. Така че пожелавам повече и в моята реалност, и в вашата реалност да има рефлексии от блясъци на хората в трудност, които сме помогнали на време. Това е. Много благодаря. Аплодисменти за Асия, една от редакторите. Преди нещо, преди колко се хубава. Може ли Асия да дойде и Таня да дойде? Това са двете красиви редакторки, ще ви кажа как живота е, няма ви го казвам на английски, че живота е по-странен от фикшен. Айде на полубългаро английски. Така, тези две дами се запознаха сега. И двете са редактори заедно с Поли, и двете са наследници на най-светлата ни икона Васил Левски. Така ли? При който брече, тук ли се казва Васил Кумчев, как да се казва? Ами аплодисменти за тях. Таня, роденичка, всички заедно. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Прекрасна майка те на тях. Честит рожден ден на тях. Свободи си. А ви сте много добра публика. Знаете ли, че деня, който избрах, съвпада точно с деня, в който излязоха Топли Топ и трите книги? Ми не са. Какво казваш това? Ще да бъде откровена вече. Доктор Енче. Не е гинеколог, но винаги може да погледне. Точно на тази дата излязоха Топли от печатницата и директно при Красин Booktrading. И точно на тази дата, без да е планувано, съвпадна. Ако измените за 8 юни. Така, май разбрах защо се прави кабела така. Окъцяваш да не се спънеш. Мислих си, че нещо е свързано с волтажа, нещо да намалиш тока да не те бие. Днес е рождения ден на Роб Пилатус. На повечето от вас силно не ви говори нищо, но той е един от героите в романа Мили Ванили. Колко от вас ги помнят? И да ви кажа, че те наистина могат да пеят и пеят отлично. Почти няма книга, в която да не участват. Мили Ванили и Васко Гронков. Аплодисменти за Васко Гронков.
Това Пилатус отдаване между нас пича с черните плитки, но сметка това стане голям приятел с Тап Морон, който пее като змей и доказва, че били ванили са пели. Но те са имали тогавашната Саня Ботлиева или Франк Фариан, който ги е карал да пеят само на плейбек. Това е, ще разберете в книгата. И какво по-около от това, че Италия има рожден ден. Сега виждам хора, които наистина са чели. И по всяко едно време може с вдигане на ръка да ви задавате въпроси, без да забравяте, че представянето е мое. Да излезете, да се представите, кратко обява. Туалетът е на горния етаж, понеже се позабавихме, да знаете. Каквото искате може да ме питате откровена вечере. Аз като гледам. Ти е Жоро Пентаграм. Чухте ли всички? Жоро Пентаграм, първи коридор, ще има ли продължение? След 20 години. Ами, понеже едно от най-големите търговения, това ми е Девид Лич, който блокирах наскоро, че ми рекламира някакви ваксини. Човек, от който се прекланя на талант. И Twin Peaks го видяхте след 20 години продължение. Не, по-скоро ще бъде. Емоцията, на който е цитат, на добрите писатели знаят кога да не пишат. Самочувствието ми идва от моите рецензенти. Това са Джеки Стоев, нашия режисьор, аплодисменти, който сваля леки маски. Джеки, аплодисментите са за тебе. Джеки отдеве му взимат интервю за Код Хелт, телевизията, в която има възможността да бъда реалност. Предаваме, което сте на видимата книга. Извинете, че съм ви обърнал гръб, но... Кочетата за покуп няма в гръб. Така автохумора няма да говори тази вечер. За какво говоря? Джеки, цитирам го. Книгата е много хубава, особено предговора, писал съм глас. Джеки Стоев, помните го спаси, нели? Помните ли го куча по котката? Е в неговия апартамент. Джеки много се изкефи на... Даже го използвахме в рецензията. За рибките родени в аквариум, океана е научна фантастика. Същото и за нас, хората родени на Земята. Жул Вен се казва. Не бе, Жорка, 2 години. Огромни благодарности на Росен Дуков, автора на кулиците. Росен, ако изпленте, ще бъдат за тебе. Съвсем заслужени. Преди малко го казахме на Код Хелт. Пълна свобода отдава, казах брат да прави холивудски плакат, за да може Краси да сложи плакача под тренинг и те нещата се нареждат. Просто от сърце благодаря. Росен е един от героите в романа. Колко от вас, които са прочели, разпознаха, че той е луди учен? Като луди един от най-важните хора. По всяко едно... Е, не си учил само си, просто хората още се притесняват. Бях ви подготвил много смешки, но след господин Пичуков... Искам да благодаря на доктор Речев, който няма никаква заслуга за книгите, но го обичам. Искам да поканя на сцената една съвременна, красива наша поетеса Милена Колева, известна като Милена Авелок. Милена, ти си човек на мовени, човек, с който се сверяваме часовниците. Оценихте тогава, че ми Еленко пише коментар. Пиша на тебе, на Роби Уилямс, Уикъм, брат, с приеста драскаш като тетрад към седмокласник. На Black Eyed Peas какво им написах, че второто потребва си търсят дрехите. Благодаря ти много. Намерете Милена Авелок, нали Колева на обратно? Супер.